Здравей, Момчилград! Здравейте всички, в сърцето на които е прекрасният Момчилград. Щастлив съм да ви поздравя с празника на града, да поздравя всички, за които Момчилград е ежедневие, бъдеще, спомени, опора, избор и цел. На всички нас Момчилград е дал нещо и ние имаме нещо от него в себе си. Ценете го, умножавайте го, за да може Момчилград да се развива и прави всички нас по-щастливи. Честит празник!